Здравейте, приятели! Балкан Фолк започва. Радвам се, че сте наши зрители. И днес с изключително разнообразни изпълнения сме подготвили за вас. Ще има песни както от автентичния, така и от обработения фолклор. Същото ще бъде и с танците. Ще има такива, каквито са ги танцували нашите баби и дядовци, но ще има едни обработки, които също са невероятни, на едни от най-добрите български хореографи. Така че бъдете с нас и вижте детайли за следващите минути, които ни предстоят, които ще изкараме заедно. Първи в това издание на Балкан Фолк ще пеят певиците от женска фолклорна група към Народно читалище Христо Ботев 1903, село Радоил, община Самоков. След тях очаквайте хората на танцов състав Миланово към Народно читалище Пробуда 1927, село Миланово, община Своге. Участие в това издание на Балкан Фолк ще има и женски народен хор Плетеница към Народно читалище Съвременник 1986, град Пловдив. В рубриката Откритие ще ви представим фолклорно танцово студио Зора към Общински младежки дом Русе. В края на Балкан Фолк очаквайте и припомненето на четирите песни от класацията ни Песен на месец март. След видеопрегледа на това, което избрахме за днешната ни среща, предстои, дами и господа, да чуем първите изпълнения. Те са на фолклорната група от Самоковското село Радоил. Мария Стоянова работи с формацията, която ще слушаме сега. Село Радоил се намира в полите на Рила. Оттам води началото си река Марица, оттам извира. Ние сме първото село, през което минава. Там се сливат двете реки Ибър и Марица и оттам вече тръгва самостоятелно река Марица. Към вашия край идва. Защо се нарича Радоил? Ами много е дълга историята. Имало е двама братя и една сестра. Турско време. Дълго време са гонени от турците. Тръгват в полите на Рила. Най-напред се заселва един от братята, който се казва Огуцал.
И затова едното от селата наблизо до нас се казва Гуцъл, сестрата е Марица, другото село се казва Марица, а нашия брат е бил Радул. И затова остава Радуил. Много интересно. Сега няколко думи за фолклора, който изпълнявате. Тези песни чисто ваши ли са? Записали ли сте го от някого? Те наши. Баба Вера. Радуилски песни са. От нашите баби сме ги научили, унивите сме женали, пеяли и сега ги изпълняваме. Да. С желание. Какво е характерно при изпълняването им? Как точно се пеят? Двугласието е характерно и влаченето. По нашия край се казва влачене. Затова пееме на две групи. Една жена пее първи глас, останалите влачат. И се повтаря. Колко песни имате събрани от Радуил? Ами много са. А записвате ли ги по някакъв начин? Знаеме си ги, записваме ги на хартия. И изпълняваме различни песни на различни места. Диалекта, на който се пеят, пак си е ваш, нали? Наш си, да. Кеба, наш си е. Заповядайте на Боб Фес през септември месец, ние е събора на Боба. Радуил е прочут с... Всека първа седмица, Боб. Събота и неделя, провеждат Боб Фес, който вече е 15-та, коя... Да. Защо Боб Фест? Боб ли има много при вас? Да, много Боб се еме. Много е сладък, различен от смилянския, няма нищо общо с него и е много скъп най-вече. Какъв, много търсен. Какъв сорт е? Типичен радуилски и бял. На притки. На притки се набъждат се притките и така. И много сладък. И слова в него. Хайде да се представиш, как се казваш и на колко години си? Аз се казвам Вера Силева Бежанска на 84. А вие? Аз съм Красимира Иванова и съм на 58. Предварително ни казахте, че вие сте най-младата, тя е най-възрастната. Тя е най-възрастната. Колко души е селото? 1100. Добре, намаля, много намаля. Имате ли млади хора? Имаме млади хора. Имаме от София правят вили при нас, курортно село е. Носиите ви какви са? Носиите ни са типични за Радуил. Само моята прави изключение малко по-нова. Всичките техните са много, много по-стари. На по 100 и повече години. А празнична или ежедневна носия е това? Празнична. Лично тия и аз съм си ги носила, кога съм била мома. Кога точно си я обличала? За хорото ли? За сватба ли? За хорото, така съм се венчала, на сватбата съм била. Това е венчалното сукно. Сукно. После почна да ги не носиме. А защо зелени престилки? Много особено е при вас. Такива са. Така, къде нас са такива? Близо до тревата. И до гората. Най-вече гората. Ние сме съвсем в гората.
продължаваме след тази толкова интересна среща с певиците от село Радуило. Сега ще ви срещнем и с един танцов състав. Той е от село Миланово, което се намира в община Своге. Тази формация е сред най-активните в последните години в фестивалите и шампионатите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Фестивалите и шампионатите, които преминават под егидата на ЕАФ. В следващите минути ще видите изпълнения от Черноморския събор. А любопитното е, че изпълнителите от Миланово представят само танци, които са се играли в тяхното родно село и в региона. Другото любопитно е, че в формацията има изпълнители от различни възраст групи, а дрехите, в които са облечени, са тези, които са извадили от скриновите, били са на техните баби и прабаби, на техните дядовци и прадядовци, така че нека да ги гледаме и да им се радваме от сърце. Здравейте! След две участия в Китен и в Царево, в дните на Черноморски събор Еврофолк, ето че вече имате и първа награда Златен Орфей. Коя поред е тя и какво означава за състава? Това е втори Златен Орфей за състава и е нещо много, защото не очаквахме. Ние сме с леко подменен състав този път, имаме нови членове в него, но ето представихме се пак добре и благодарим много за тази хубава награда, която получихме. С какъв репертуар се изявихте в двете конкурсни вечери? Ами бяхме предимно с автентични хора, хора от нашия край и от България, дори Чачък играхме. Нека да кажем наименуванията. Чичовото дете, Каракачанско Чачък, Шалеуна, Гайда и Жикината. Кога е създаден състава и с каква идея? Ами вече 6 години състава, откакто е създаден състава, с идея да предаваме на по-младите от нас и на децата, най-вече хората на Миланово, защото преди всичко играем хората на Миланово и на съседните около нас села, община и така. Вижда се, че успявате да постигате преемственост между поколенията, за което получихте специален диплом. Какви
по-големи участия имахте през това фестивално лято? Как мина за вас? Ами мина доста добре. Ние започнахме и в Търново бяхме на Старопланинския събор, където също се представихме така добре. Бяхме на Жива вода в Хисария, участвахме на фолклорна магия в Банско и на много други фестивали из цялата страна. След като чухме изпълнителите от село Радоил и танците видяхме на представителите на село Миланово, сега е време да се порадваме на обработения фолклор. Ще слушаме женски народен хор Плетеница от град Пловдив с художествен ръководител госпожа Елена Петкова. Иван Нарада Думаше и Недоле Хубавице ле са двете песни, които ще звучат сега. Oh,
след като се радвахме на изпълнителите от град Пловдив, които се представиха с обработен фолклор. Сега обработен фолклор, но танцов този път. Ще гледаме един прекрасен шопски танц в изпълнение на младежите от танцово студио Зора, град Русе. Магърдич Асхитян е художествен ръководител на формацията. Борис Вълков е автор на хореографията. Изпълнителите гледаме в рубриката ни за млади таланти.
стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои са четирите песни, които участват в класацията ни през месец март. Те са от различни етнографски области в страната. Гледайте и слушайте внимателно.
така, приятели, избрахте ли вече песента, която ви харесва най-много? Ако е така, то след като се разделим, гласувайте за нея, направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк, кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега ви казвам довиждане и ви очаквам пред малкия екран следващата седмица по същото време.